Аз лично ще ви кажа едно нещо, което за вас е добре като вина. Аз печелих един единствен конкурс в живота си в България. Това беше 2000-та година за посрещане на милениума. И другата скулптура трябваше да бъде от същия този конкурс на Георги Чепканов за изпращане на 20 век. Посрещането на 21 век е 2001 година, една година след изпращането. Тогава стана така, че бях прочел едно интервю, че Елена Костова отглежда 200-300 сини интелектуалци, ако помните, имаше такъв период, където много ми беше странно как така изведнъж от червени на сини мога привърниш, особено интелектуалица, човек, който има дарба от Бога. Тогава се запитах, тогава какво правим с Радичков, какво правим с Валери Петров, какво правим с Антон Дончев, нали? Тончо Цончев. А те се раждат като таланти. Каква вяра изповядват и на кой Господ се моля? Свой свободен избор, свещен, техен избор. Тогава написах едно остро писмо, но тогава Костов спря моето развитие. Тъв казва се Ключа на София. Умувахме 24 метра, как да връчаме първия ключ на първия европеец, който дойде от дома ни. Знаете, ключ е един много странен, интересен символ. Той е знак на доверие, когато даваш ключа от дома си, ти му гласуваш доверие, сърцето си, отваряш вратите си. И беше интересен проект, да не ви го разказвам, ще го оттекча. Имаше над 2 милиона и няколко ключа по него, докато един единствен ключ да се развива и накрая един ключ, който с много шперцове, като едно знаме се завърта горе, интересен беше там. Модерен. От тогава се бех заклел да ни правя паметници. Особено у нас. Ще ви кажа откровено. Държава, където се събарят паметници, няма значение на кой. А не е добър знак. Един ден не бих искал никой да събаря моя паметник. Тогава разбрах, че не е тук местото за трайните. Онова, което надживява нас, не случайно казвам, изкуството е вечно. Именно, защото след смъртта ни тези знаци напомнят за нас, те остават след нас. Така че от тая гледна точка, че Общинския съвет. Днеска това беше един от нашите разговори, че ако всяка година всеки Общински съвет вземе решение да оставя по една, може да не е тази алея, която сега е на началото, една идея, остави по една скулптура на година, след 10 години ще има 10 хубави скулптури в този град. А това е валидно, разбира се, и за София, и за всякъде. Защото, вижте, ние мечтаем за другите държави, именно за тези паметници и знаци. Заради тях. А самите ние не си го правим. Сега с охота говорим, защо македонците ни крадат героите през паметници. Много просто. След 2000 години, като роват земята, отдолу излиза Яни Сандански и те викат, я, то от македонските земи и македонче. И тогава е късно да го дадеме дори светла му памет на Божидар Димитров за музея. Шегувам се, винаги се шегувах с Божидар, така сетих се за него. Вижте, паметника е знаци, които остават завинаги под земята. Т.е. за автентичност, идентичност, за морала, който сме изповядвали ние живите в това време. Времето, историята носи много, много, много белези, по които съдиме за много неща за хората, които са били живи. Ако днеска не се ровиме в Египет, знаете много добре. Ние нямаше да знаем как са живяли фараоните, как са живяли по това време хората. Каква е била мисълта за архитектура, за инженерската мисъл, медицината, знаете, мумиите са съвършенството на медицината. Познавали са добре как да вадат мозъци без резане, без дупче, съвършена на култура си.
Така че всичко, което оставяме след себе си, ще бъдат тези знаци. Затова поздравявам кмета и общинския съвет, че имат една програма, която те сега ще е започнат и за естетизация на градинки, на околна среда, на местата, където живеем. Трябва да живеем красиво и хигиенично. Касае, разбира се, всеки град. Ако това започне, дори това да бъде един пример за съседните села и градове, то е добрия пример. Така че качествата на бюстовете, те са два бюста. Днеска вносихме проектите, обсъдихме ги с хората, оставихме ги хората да се доближат. Общински съветник даде много добра идея. Както казахме, лепче да даде, ама да се чувства съпричастен, че и той е създал това нещо, нали? Което е много хубаво. Де факто това е чистото обществено обсъждане. Като го желаеш, дай ми някой лев, е така да знаеш, че и ти участваш в това, че това е твоя град. Ме така за хубаво не, че не мога да се намерят там 20-30 хиляди лева се направят. А дай възможността човек да се почувства и той полезен, и той е част от градежа. Това е много добре. Тази идея дълго време с Драго го обсъждахме в парламента. Хубаво е, нека такъв почин да има. Аз смятам, че това е пътя. Не виждам нищо и грешно, и лошо. Напротив, хубав път. Добрия път е. Говорихме си даже за разединението на нашата нация. Тя е много разединена. Спомогнаха много, много други хора. Аз скоро правих пак едни интервюта, вие журналистите сигурно се следите, че когато външни сили големи ни помагат, след това години наред може да се оправим. Това са от големите помощи. Къде руски, къде американски, на нас много ни помагат великите сили. Великите сили. По-добре да ни помагат, защото вижте, 1300 години българ нападал, ставал, оправил се по някакъв начин. Дълбоко в себе си, освен че е проклет, но и горд народ. Проклет смисъл, че мога да бъдеш и лош, и да в един момент, нали, да се превърнеш някакво чудо от моделиране външно. Но сам по себе си българ не е горделив човек. Не е ли достоен да... Но племе, ай така да го кажа, не, тая група не е достойна. Тя е горда с себеуважение, доброта има също. Вижте, не може да представите какво е сега за Турция, за Сирия, за Ирак в София. Веднага се обединиха около една мъка мъка, но не бива само мъката да ни обединява. Това имах предвид. Затова да, паметниците, колкото могат, нека да не обединят, защото това са нашите кумири общи. Днеска говорихме много хубаво с хората, наистина стана един хубав разговор в Общинския съвет. И говорихме си кой ден би могъл да бъде национален ни празник, ето идва 3 март. Дадах примери как там няма да видите, ние сме многоетническа държава, както и да погледне, независимо, че сме малки, имаме си арменци, евреи, цигани, турци, българи, каквото искате имаме. Шарен народ и всички са български граждани, това е нашия народ, няма откъде да внасяме друг. Затова се налага не само да се търпим, а да се култивираме заедно. Затова един национален празник трябва да бъде онзи обединяващия. Гледайте внимателно на 3 март. Дали може да видите от етностите хора? Има парадоксални моменти в живота, трудни, сложни са ти. Това говорихме, колко е хубав примерно един 24 май. Един празник за нацията, на който празник всички събираме. Той е на езика ни, на буквите ни, на говора ни, на мисленето ни. На този език се разбираме всички етноси. На този език се обичаме, на това се мразиме, на то, което искаме, това си правим на този език. Това общия е наш език, който не обединява. Така звучи хубаво, нали? Аз мисля, че и е така. Така мисля, защото хубаво и хубав език на всичкото това. Съединението. Да, и аз тогава на Желю бях по някаква случайност съветник в съвета за духовно развитие. И му казах, викам, грешка правите.
явно го подведаха съветници негови. И после съжаляваше за това, защото, вижте, тя войната е руско-турска, не е българо-турска. Две империи, като се потрушат една, си прави празник, малко е различно. Но и това го обсъдихме, и това говорихме, колко би било хубаво един такъв чист празник. Защото ето и кмета днеска каза, като и 24 май ние нямаме Кирил, ми той няма къде китка да закараме децата ни да сложат. Това е част от възпитанието. Тук е право, така е. Така че относно това, това е много хубаво. Знаете добре, че първото нещо като министър, което направих първите три месеца между хода да дигам скандали из София, аз дойдох да направя Русенската опера. Четири месеца по-късно открихме операта с почването на конкурса. Така че по-хубавите неща са това, което може да оставим. Днес имате хубава опера, диригент вече министър, който аз го докарах в София. В труден момент в филхармонията той дойде и успя да я организира. Айде не е много така добре устроен като мислене. Мотивира хората, в филхармонията в Собе беше батак, там беше като народния театър, един коша. И чест му прави, се радвам, дори че се занимава с не толкова творческа дейност, а защото такъв човек трябва да има там, организиран да прави. Ще колко хубаво звучи, че първото нещо като министър дойдох да прави операта в Русе. Е така трябва да бъде. И така оправихме много театри, много опери. Както и да е, правете с града един от най-хубавите градове е Русе. Пловдив, Русе, това са все приказки градове. Дунава е вкарал много култура тук през Виена, от всекъде. Няма забравя как значи културата, идвахме и купуваме стари мебели за стария град Пловдив. Много е хубаво, града е много хубаво. В листа ще участвам поради номинациите, които са издигнати. Имам номинации много в София. Имам номинации в Пловдив, където 3 години винаги съм се явявал. И сега поемам водач на листа в Пловдив с област. Защо? Да отговарям. Защото аз така съм възпитан. Да уважавам хората, с които съм работил. Труден момент да ни ги изостава. Това беше молбата. Да, трудни избори предстоят. Тежки ще са. И имаха нужда от моята старост, авторитет или каквото ще го кажете. Да, аз трябваше само да открия едно заседание. Видяхте, че се наложи да спасявам държавата. Това беше спасение. Някой ми казаха, дори жена ми, че добре съм се справил и добре съм седал. Погледнах на снимки, ко ми има, симпатяга съм. Да. Така че, скъпи мои, отново се отдавам да помогна на колегите си, разбира се, вътре има и читави, свясни хора между тях, да бъда полезен на екипа, с който съм бил до сега. И разбира се, каквото мога да накарам хората и убеда, че пътя е да изграждаме това, което ви казах, операта от Русе, мога да ви изброя до театъра в Пловдив. 10 съм ремонтирал, веднага как станах министър. Да не говорим за археология. Доста робихме тук и по брега на Дунава. До Ларгото, до Албанов съм, щех да кажа. Та грешка малка на колегата ми. И училищата поремонтирахме, това е, което оставяме на децата по-добри условия, да учат, да творят. 7 нови музея, някой друг да ги е правил. Каквото можеш и правиме.